Демографската криза ни разяжда от толкова посоки. Тя ни заплашва не само с един пръст, тя ни заплашва с юмрук. А заплашването с юмрук значи анихилация на българския ген след 20, 30, 50 години. Все едно други ден. Нали? Mm-hmm. Една турска империя отново надига глава. Оня Давутоглу казва, ако си чел книгата му, всичко това е... Това са наши територии на влияние. Ние рано или късно сме там. Да не говорим в Сирия техните интереси в момента. Те си правят игрите така, старата империя, нали, докато големите се карат, те да си направят и са прави. Нали, а не е виновен той, който е взелника, той, който му го дава.